Каква приятна нощ да се разхождам навън. Само, че има зомбита. Нещо свети. Видях нещо, че свети. Но какво ли е? И... Айде бе, не мога да се хвана за лияната. Не е лияната. Чая да се кача. Ау! Ауч! Какво е това? Къща. Да влеза. Трябва да вляза. И да я огледам. Ау! Ауч! Ще я огледам. Ау! Не мога да се кача. О, не. Ау. Ау, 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 ау. И сега ще се върна. Стана ден. Ау, ауч. Ауч. Нека малкото зомби, бе. То трябва да умре. То трябва да умре. Хайде умри, хайде умри. Сега да се кача и да видя на кого е тази къща. Ще отнеме известно време. Въздухът ми. Ще се върна като се кача. То тук е имало доста селяни. Има си и... има си и пазител. Има си и вещица. Вау! Яко! Яка къщичка си имам. Хуман арка е на това царство. Хуман арка is the best. Вау! Това е леглото му. Тука. Вау! TNT! Въй! Вау! Суперско! Това може да ми стане официалния дом. Вау! Вау! Чакай, че се запещих. Почакайте, искам да видя какво е в онази къща, ето там. Но е над 18 години. Добре, няма да влизаме. Вау, хора! Как можах да... Как изобщо видях тази къща? Ей! Ще си живея тука. Картофчи. Тука си имам всичко, което ми трябва. Явно добре е търпал запасите си. Щом има пазители и всичко, погледнете му къщата. Махни се, бе, махни се, бе. Махни се! Ще си дигна. Махни се, бе. Вау! Отгоре има Ендър яйца на Ендър Драгон. Супер. Защо я бутнах? Защо не умре? Умри. Вещица такава. Убих ми я. Ауч. Please, stop. Картофчи?
се взема една омагиосана ябълка. Как бързо ми се изпълни живота. Имаме допълнителни сърца. Йей! Хоп! Чудя се дали да вляза в тази къща. Който иска да вляза там, дето пише над 18 години, да напише долу в коментарите. Какъв прекрасен ден. Имам си картофче и седя. Но много яко е облепено това. Бил е богат. Поне 10 000 са вложени тук. Само дето нямаше запалка. Иначе щях да му гръмна къщата. Ох, саднах се. Защо нямаше запалка? Защо? Защо? Тук ще си заживея. Това също много ме кефи. И много легла има. Супер. Тук съм в безопасност. Освен от тиенетите. Нямах запалка. Щях да гръмна всичко. Мухахахаха. Намерих си къщичка, в която ще се заживея. Добре, че не паднах. Ау. Над 18 години. Над 18 години. Или пък който е над 18, може да пише долу в коментарите. Добре е направена къщата. Постарал се. Но и липсва един басейн. Ами това ще е. Доста. Там си виждам. Там виждам една къща или какво е това? Мисля да отида. Ауч. Защо не взех ябълките с мен? Ауч. Катеренето свърши. Да. Не могат да се натискат. Ужас. What? Ау! Ауч! Ауч! Съндък! Уау! Имаме 3 злато, 1 седло и 6 кока и 6 гнила плът. Би трябвало да има повече тук. Ауч! Ауч! Ще отида да видя какво е на горния етаж. И тук ми е яко. Ауч! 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 Ау! Тези стълби са много остри. Ето я. Къщата на Хуман Арка! Или както се казва там. Очаквайте следващия епизод, където ще вляза и ако се направя запалка,
Може да му гръмна и къщата. Му-ха-ха-ха-ха-ха! Очаквайте следващия епизод. Ако ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се за мен и бай-бай! Също може другия епизод да се срещнем с Хома на ръка, ако не се е върнал или някъде отишъл. Бай, хора, бай!